Добре хора, ето сега ще ви покажа докъде съм стигнал от строежът на нашия Archer Tower в YouTube Survival на Creative. Само да отвърша тази страна. Ами той ще изглежда горе-долу е така. Отказах се от това, от стоунбриксовете, защото винаги го правя по един и същи начин с стоунбрикс и кракет или кракет стоунбрикс и ми омръзна. И реших да направя някакво разнообразие. И този ще наистина повече от ще горе-долу сравни количество дърво, защото това тук, където ще е по средата, ще е от дърво. Защото да се връза с пода и стълбишките, които ще се отдържат, да. Иначе в по-голям поглед ще ви покажа по-нататък не честрум, ами Archer Tower. Но сега в този бърз клип ще ви покажа как ще изглежда този Archer Tower. Но в този клип по-точно ще правим тази основна града, върху която ще се правят стълбичките. И сега ще ви покажа колко е часа. Просто не знам какво да правя утре. Не знам. То може и утре да го снимам този клип. Обаче реших сега, защото някакво да правя. Бум. Стигнахме догоре. Ето го и резултатът, който се получи. Така ще изглежда нашият Archer Tower. Да видим, трябва ми лък. Но знам как да убиете крава по забавен начин. Просто вие се нуждате от една водица. И залових. Ари, стой бе! Добре. Доста е забавно да убиете така мове, защото... Аз не знам защо. Забавно. Ето ги дърпате нагоре. Леле, какво са направили тези овце тука? Преди половин час го направих това своя рода, ей! Тъпо овцо. Я сега малко прасе. Така, обаче не го направи височко ще бъде. Много невисочко. Стой бе! Тъпа свиня! Не. Nope. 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 О! Всъщност, да? Проработи.
Ой, тъпо крава. Пада. И мисля в този Archer Tower, когато го направя... Чакайте, къде е Archer Tower? Не мисля къде е Archer Tower. Вай... Браво бе! Ето. Иначе когато го направя този Archer Tower, отново ще направя видео, в което спамваме там долу Villager и запускам на Survival, за да проверя едно нещо, защото напоследък не намирам много вилиджи. И така. Сега пред вас ще направя едната стена. И мисля, че се получава доста добре с полишът андезит. Андезитът е най-гладкото от трите диорит, андезит и гранит. Сега ще ги покажа. В пост като направя стълбището ще стигна там. Така. Ето не ми трябва на негово място слагам диорита. Това не ми трябва да слагам гранит. Така. И според вас, кое е по-гладко? Най-гладко от всички? Определено на това, защото вижте някакви кафяви точки има, като че ли е нагризано от всичко. Това е някакво много съвето, пак размазано, сякаш е натъркано с сапун и останало така да изсъхне. А това вижте как сякаш изгладено. Затова използвам точно него, защото се подхождат, вижте, вървят. Да, подхождат си двата материала. Но за този проект ще се нуждае от много материали. Но този Creative World, Flat World, ще направи онзи, който е 64 блока. За да видите каква разликата ще го прави един, ще ги направи един до друг двата Archer Tower, за да видите каква е разликата между двата. За какво си говорим? Дали ще направя нещо като сценарий. Ще си пресметна тук на един лист колко такива полиша диорит, не диорита ми андезит ще ми иска. За този и за другия. И ще поставят за табелки и там ще напиша. Но да се надявам. Надявам се, че ви е харесало това е в което показвам как да... аз съм до края, да. Как да осветявате надписи в Майнкрафт. Айде полети, бе. Pogdition. Та няма значение. Защо слизаш надолу? Фак. Така ще изглежда до някъде нашия честрум. Защо винаги казвам честрум, като имам преди Archer Tower? Тук ще стрелям какво ли не. Така искам сега да отида на това. Ще се вижда доста хубаво. Но ако отида още на високо, искам да видя къде ще свърши. Това мисля, че е с 64.
Пак се вижда, но не е достатъчно. Да, вижда се, но не е достатъчно да се прицелваш. Така че този Арчер Тауър ще се превърне в панорамна кола. В която ще е такова. Ще правя скриншот и ще ги качвам във Facebook. 32 и 64. Може да видите каква е разликата. В смисъл, това не е точно 64, но може би някъде толкова 64, не съм сигурен. Значи си е височко. Как ли е звука? О, много. Брутално си. Окей. Ами мисля, това е видеото. И така.